съвсем малко думи за екологическата колекция на Института по биоразнообразието. Ще да видим как се сменя. Малко за предисторията. Когато се разделиха музея и Института по зоология през миналия век, цялата екологическата колекция беше останала към музея. Обаче, така че на практика нямаше Института по зоология никаква екологическа колекция. През 60-те години почва да се развиват фамистичните изследвания от нашата добра колежка Мария Карапеткова. И така нейната работна колекция постепенно се превърнала в научна. От 2004 година, когато аз съм поступил в института, аз съм бил отговорник на тази колекция. И какво е състоянието? Тя съдържа над 5000 препарата в стъклени, обаче разнородни контейнери, цилиндри, главно от България, но и от Албания, Чехия и Гърция. Сортирани са и класифицирани като сборни проби, не по единично всеки екземпляр, а всеки контейнер съдържа екземплярите от един пункт на пробонабиране. Разбира се, когато е по-голяма пробата, тогава е раздробена на повече контейнера или цилиндри. Колекцията е депозирана в отделно помещение, което се намира в подземния етаж на eBay, база 2. И общото състояние до сега може да се каже, че много добре е запазено, поне повечето екземпляри. Тъй като тези цилиндри, много от тях не се затварят добре. През годините 80-те години, 90-те никой не се влиза в тази колекции. Част от тях вече не съществуват. Изпарено биоформалина не се развали, но много от большинството на рибите са в много добро състояние. Как са обозначени? Курирането. Контейнера обозначен с вътрешен и външен етикет и тези етикети отговарят на тези от електронната база данни, която в случая е оформена на Access. И всеки екземпляр е въведен в базата, всяка проба се знае колко екземпляри влизат в нея, къде се намират в помещението, в кой рафт и така нататък. И разбира се, стигаме до същността, значимостта на тази колекция. Въз основа на този материал са оформени няколко публикации от Мария Карапеткова и в последствие са съобщени в книгата Рибите в България. На практика това е единственият материал, който отразява сладководната българска ихтиофауна през 60-те и 70-те години на миналия век. В последствие фауналистичните промени са довели до обедняване на рибните съобщества, интродуциране на чужди видове, разпространение на толерантни видове и така нататък. Така че стигаме до същността, която е, че някои от наличните видове, макар и с единични екземпляри, са ценни, защото са почти изчезнали или популяционната им плътност е много ниска в съвременно. Или са свили техния реал и тези екземпляри произхождат от изгубени находища, както е този вид кротоска, Романогобия и Кеслер. Перспективи. Според мен трябва да се сменят тези стъклени контейнери с пластмасови, които колегата Тихомир спомена преди малко. Даже ако няма нищо против, ако стигнем до това смяна на контейнерите с пластмасови, може да дадем цилиндрите да ги ползват за част от експонатите. Затова няма никакъв проблем. Все пак сменяш колегите. Смяна на фиксиращата тесност, защото ние дори формалин, който е ефтин, имаме проблем с набавянето на тази тесност, но може дори да си мечтаем за спирт, който излиза много по-скъпо за поддържането на колекцията и разбира се, трябва да се сменя за определено време. Дигитализация, но не на всички екземпляри, само на такива, които са ценни, редки и разбира се, отбрани. И разширяване и обогатяване с нови материали. Аз също имам една работна колекция, която може би след време може да се превърне в научна. До сега това не е извършено, защото, как да кажа, няма се начин, няма се проект, но може би в рамките на този проект и това може да бъде съществено. И пространствено разширяване при нужда, разбира се, колекцията се увеличи много. Това е благодаря за вниманието.